била. Това ще го правиме, докато финансите ни го позволят. В крайна сметка, това е нашия отрасъл, зависи от това, доколко ние сме вакцинирани. Ако имаме лош сезон, трябва да сърдим на себе си, защото всяка фирма, всеки турист, който пътува за някъде, иска да провери къде отива, какви са гаранциите за сигурност. Когато чуем, че в Албена вакцинирането е на 15%, той трябва да е луд да дойде тук. Аз никога не бих отишъл и никой от вас няма да отиде там, където е опасно за него и за семейството. Ние сме семейен курорт и безспорно въпросът на убеждение на... не е чак толкова трудно според мене. Да. Сигурно има значение и финансовата страна. Лично аз препоръчвам на моите колеги от цяла България да го направят също, нали, кой доколкото има възможности финансови, разбира се, нали, но най-доброто ще загърбим проблемите с вируса, ако се вакцинираме всички 100%, или между другото, тук доцент Кунчев употребява думата, която искам също господин Кунчев да я кажем. Не всички подлежат на вакциниране. Има една малка част, няколко процента, които нямат, нали, причини, медицински причини, има също и така нататък. Тя ги изключваме от това число, но като цяло всеки от нас трябва да се вакцинира. Ами, първото нещо, което ние казваме, така, ние назначаваме сега в момента много сезонни работници, нали? Ние казваме така, при равни условия предпочитаме тези, които са вакцинирани или тези, които ще се вакцинират. И тях взимаме първо на работа. Ето, нямаме проблеми с чужденците. Тези чужденци, които идват при нас, не са вакцинирани, те веднага се вакцинират, нали? Предполагам, че не мога да си представите, че тях може да ги накараме на сила да се вакцинират. Нали? Така е с украинците, ето киргизстанците и така нататък. Ще дойдат италианци, ще дойдат турци да работят при нас. По-малко, разбира се, но тях също ще им предложим да ги вакцинираме и да си отидат с един бонус. Аз искам да кажа, че ние назначихме преди един месец нашия главен шеф на поддържането е инженер, германски инженер от Германия, който съвпадна с първата игла, която започнахме да правим в Албена. Аз минах да видя какво става там, където бяхме сега, нали, след 2-3 часа, след като започна вакцинирането, аз видях германеца, инженера, нареден с опашката, без никой да му говори, и той се вакцинира. Още първият му работен ден в Албена беше с вакциниране. Нали? Как да го задължа или да го накарам на сила този човек? Даже тогава не говорихме дори за финансови бонуси. Разрешите и аз да се включа да в отговор на този въпрос. Първото нещо, което ми се иска колега да каже, че